Ветерани на Лудогорец посрещнаха на стадиона в Разград председателя на БСП и президент на ПЕС Сергей Станишев. Те му подариха футболна топка с автографи. След това го запознаха с проекта за развитие на стадиона на Лудогорец и неговото разширяване. В спорта на пръв поглед всичко е ясно. Кой се раздава, кой се скатава, кой е подготвен и силен, кой не е в добра форма. Обаче зад външната страна, зад успехите, винаги стои много труд, преодоляване на препятствия, на травми, тежки тренировки. За да се случва радостта от спорта, е много важно да има инфраструктура за децата, за младите хора, които да спортуват, и мога да кажа с самочувствие и гордост, че тази година държавата се ангажирала с десетки, над 30 спортни обекти в цялата страна. В областни градове, в средни общини, в малки общини и населени места, започвайки от площадки в училищата, стигайки до голями спортни обекти с международно значение. Станишев благодари на ветераните за топлото посрещане и обясни, че Разград е шестата поред община по количество отпуснати средства от Държавния фонд за развитие на регионите. БСП участва в евроизборите под номер 15 в интегралната бюлетина.